Здравей, аз имам удоволствие да благодаря се за тази награда. Започвам с благодарност за кандидати в разни детски творческия състава, които създавате тази традиция, дава пример за целия европейски съюз. Ние имаме възможност да създадем награда, която показва, че и в България е възможно политиката за развитие на един град да се съчетава с политиката за опазване на околната среда. Че опазването на околната среда може да бъде приоритети в града, че околната среда присъства в нашия живот и това, което градът се цели от тази награда в 2011 година прави, е точно това. Защита на околната среда в границите на града, развитие на политиката за околната среда, развитие на екологичния туризъм и развитие на общото виждане на всички граждани на града, че околната среда е едно от съдовищата, което те трябва да пазим. Имам удоволствие да ви са победа в инициатива. Благодаря. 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 Благодаря.